приятели на Майна ТВ. Това е следващият влог, в който сега тук се намираме в градската. Има доста така, не знам какво е това, игри или нещо такова. И в този ред на мисли ще видим един. Елате да се снимаме! Здрасти! Здрасти! Боже, човека! Млад, красив, щастлив, едновременно може да снима и да пуши. Да пуши и да снима. Здрасти, как се казваш? Росен. Росене, обичаш да се снимаш? Много, да. Обичаш да се смееш? Да. Айде, ела тук. Ела тук. Кой ще ни снима с Росен? Това е Росен Петров. Ето сега е нещо още по-забавно. И ето, че сега ще видите една серийка от няколко така скока и едно падане от едни пичове, които срещнахме преди малко, които се занимават от известно време с байк, имат известен опит, но са все още с статус учещи се. Надявам се да ви харесат и Това беше днескашния влог. Дано ви е харесало. По-натам очаквате още по-забавни клипове. Това беше за сега от нас. Дано ви е харесало още повече. Чао!